Добър ден, уважаеми зрители! Добре дошли в дискусионния форум на телевизия СКАТ. Изпращаме седмица, през която новините, свързани с климатичните изненади навсякъде по света, стават все по-тревожни. Бурята, която се извива в Северна Гърция, подсказа, че и нашата страна не е изключена от бъдещи неприятни изненади. И тъй като ние говорим често за политика в нашето студио, искам да припомня какви спорове имаше преди време във връзка с отказа на някои големи държави, начело с Съединените щати, да финансират световните усилия за запазване на природата на нашата планета. Стигна се до там, че някои новоизлюпени политически лидери обявиха тези усилия за марксистка пропаганда, насочена срещу индустриалния възход на така наречените велики нации. Идеологическите сблъсъци през последните години са не по-малко ожесточени от борбата за опазване на природата. Създава се впечатлението, че съвременното човечество е изпаднало в психологически ступор, водещ към всеобщо самоунищожение, напомнящо библейския потоп от учебниците по история и религия. В студиото днес гостуват академик Григор Велев, ръководител на Българската академия за наука и изкуства, Георги Вълчев, председател на Българския национално-демократичен съюз Целокупна България, не бъркам, нали, господин Вълчев? И Божидар Чеков, журналист, писател, работещ активно за опазване на патриотичната и демократична памет на българската нация. Здравейте, господа, радвам се да ви видя в нашото студио. Сега, смятате ли, че дойде време да говорим отново за Содом, Гомор, конниците на апокалипсиса, които ще накажат неразумния живот на съвременното човечество? Изобщо тези промени, които се случват всеки ден и атаки на природата срещу нашето безгрижие, няма ли да ни доведат до нови, още по-големи, бих казал, неприятности? Академик Велев, да чуем първо вашето мнение, като така човек, който се занимава с широк спектър на философски размисъл. Смятате ли, че тези библейски повторения, които започнаха да се появяват, имате някакъв, бих казал, предвестник на нещо лошо и нещо, бих казал, по-езотерично, което се случва със света? Катаклизмите в природата са едно явление, което не може нито да се предскаже, нито да се направи една пълноценна оценка за резултатите от тези събития. Библейските данни говорят, че някога е имал потоп. Нещо, което го има в Библията, в Евангелието. Това е част и от доктрината на религиозния свят. Освен това, историческите изследвания показват, че е имал такъв процес. Но защо именно през този период на време е настъпил този катаклизъм в природата, за сега няма добро, бих казал, научно обяснение. Сега в новия свят, с развитието на индустриализацията, се оказа, че ние можем пряко да повлияем върху развитието на физическите процеси в природата. Огромните количества емисии от пушеци, които се отделят от топлоцентрали, от разни фабрики и други, довеждат до една значителна промяна на статуса на атмосферата, в резултат на което възникват катаклизми, които не могат да се предречат, нито да се определят кога и колко и какви по сила и размери ще бъдат. Стремежът за по-голяма печалба довежда до едно масово развитие на използване на източници, които са производители на голями количества въглероден двуокис, които доказано е вече научно, определено, вредят на статуса на атмосферата в нашата планета. Разбира се, това е един много сложен и труден проблем за решаване, тъй като 45% от цената на електроенергията ще струва, ако се направят филтри, те поемат 45% от разходите, което значи 45% ще бъдат увеличени цените на електричеството, ако бъдат въведени такива съоръжения. Затова много от страните, които са против, смятат, че икономическите възможности на дадена страна не са в състояние да посрещнат такива огромни разходи.
Това е една от основните причини. И най-интересното е, че най-силната, най-великата в икономическо отношение и военно отношение страна като Съединените щати е на първа линия срещу борците, срещу за запазване на природата и така нареченият биологичен баланс в природата. Да, господин Вълчев, защо световните лидери се кълнат иначе, когато дойде време за избори, че ще сложат всичко възможно на масата, за да опазят природата, и като дойде време да се плаща, ето, подписаха се какви ли неспоразумения, най-прясното беше Парижкото, така, да. Кълнат се в едва ли не в най-добрите си чувства и накрая се стига до, пак до тези мръсни емисии, пак до плащане с пари, само и само да се отмести проблема. Защо е толкова самоубийствена световната политика според вас? Предполагам, че отговорът се крие в обстоятелството, че има голямо разминаване между хората, които добросъвестно разсъждават за средата, в която живеят, и тези, които се реализират като политици от най-върхово ниво. Тоест, ако обстоятелствата те карат да бъдеш тотален демагог, само и само за да угодиш на всички, образно казано, то тогава ти не можеш да бъдеш човек с добросъвестно поведение. Тия започват да живеят в един свят, който преди всичко е някакво затворено пространство за тях самите, в които те да се възпроизвеждат, повече произвеждайки интриги, отколкото добро за останалите. И може би в чисто психологически план точно това е обяснението, защо виждаме сходни реакции от политици, излъчени от най-различни страни. Защо те взаимно се харесват, въпреки че благодарение на разузнавателните служби много добре знаят всеки един от противната страна, кой колко пари струва и какво тъмно минало се крие зад него. И въпреки това те са единни. И в този смисъл се получава един съществен разрив между тези, които представляват ушким управлението на човешката цивилизация и самата цивилизация, тъй като така или иначе трябва да почнем да си представим, че Земята е един огромен жив организъм. И че освен всичко друго в този жив организъм, всяко едно нещо, което около нас е наситено и с разум. Тоест, тук става дума за много сложни взаимодействия между разумни елементи, които в края на краищата трябва да се получат в някакъв голям баланс. И когато този баланс започне да бъде разрушаван от безгрижните действия, да речем, на един от по-активните тези разумни елементи, тогава нещата вече рано или късно отиват към биологически катаклизъм. Да. Това е големият проблем на цивилизацията ни. И вторият проблем е свързан с това обстоятелство, че все пак това е един огромен дом, който не може да се разширява като един балон, който някой изкуствено надува. Трябва да има отговорност и върху собствената си популация, и върху нейното възпроизводство. Господин Чеков, издънките в българския туризъм, който всеки ден наблюдаваме, тъй като че ли нарочно се множат с тая геометрична прогресия, напомнят също за някои библейски легенди, особено за онази, където Господ изгонва Адам и Ева от райската градина. Ние няма ли да изгониме от нашата райска градина, от нашия, така да се каже, важен отрасъл в икономиката, туризма, да изгониме външните, нашите гости, чуждите гости. С това поведение виждате всеки ден по телевизията, какво дават, джипове във водата, бои с туристите и така нататък. А виждате съседна Гърция. Независимо от апокалипсиса там, всеки отива и днеска пак е пълна границата да отиват нашите там. Мазохисти ли са българите и не могат да си отседнат до собствената си райска градина? Българският туризъм беше съсипан от самото начало, защото той избра евтиния туризъм, индустриалния туризъм, от който не се печели нищо. Индустриалният туризъм, ниските цени привличат най-бедните хора. И дори в този сектор, както във всички, има конкуренция. Примерно, конкуренцията е Тунис, не Гърция. Гърция е качественият туризъм. Тунис и Турция са първи конкуренти за евтиния туризъм. Когато говориш за конкуренция, има две неща. Нали, какво правиш на място, с какво разполагаш и транспорта. Турция и Тунис имат най-големите авиокомпании, които служат на туризма. България няма тези възможности. Следователно, този посттранспорт е много скъп за българите и скъп за чужденците, които идват. Значи от тези две части, транспорт и почивка, бюджета за транспорта е прекалено голям за сметка на пребиваването.
И поради това този туризъм е губещ. За да навакса, нали, защото се гледа само с цифри, освен това е all inclusive, което значи, че парите се плащат в чужбина, а не на место. Значи местните хора нищо не печелят. Било Банско през зимата, било Слънчев бряг през лятото, местните хора са само сервитьори и сервитьорки. За сметка на селския туризъм, от който средната класа в Европа много се интересува, защото има нещо типично. А в българския настоящ туризъм индустриален се разви някаква кухня, международна кухня, която е много далеч от българските традиции. Аз се върнах в България преди 25 години и започнах да търся мусака, пълнени чушки, типични наши гозби, нали? Няма. Защо няма? Защото не се търси от чужденците. Нали, този отговор не се търси от чужденците. Направо ме, какво да ви кажа, разбрах, че е обречен този туризъм. Защото цял свят ходи във Франция за френската кухня, а не за международната кухня. Цял свят ходи в Италия за кухнята, нали, местната. В Гърция също. Значи от самото начало беше изроден този туризъм, който се опита да вземе социално слаби англичани, германци, скандинавци, които идват тук да се напият, нали, и случаите, сблъсках се с тези чужденци по морето и постоянно ми се отговаря, бе, Божедаре, тези хора четвърти ден разбраха, че са в България. Нали, те идват пияни. И с този туризъм не се печели и той отблъсква другите кандидати да дойдат, защото се случват разни неща. Нали, има смъртни случаи, падат пияни и така нататък. Шума да не говорим нощно време. Освен това, като Слънчебрег, аз от 15 години не ходя там, но видях, че се строи китайската стена на нашето Черноморие. Това води до никъде. И вече се знае там, където има клиенти за туризъм. Господин Велев, тук става въпрос и за образование, става въпрос за традиции. Ние на времето, сега при социализма, много е спорно какво е имало и какво е нямало в областта на туризма, в областта на климатологията и така нататък. Но имахме някакви, бих казал, наченки на подготовка. Туристическите там институти подготвяха хора, имаше стажове. Аз изпомням как ходеха там, изпитваха ги на място. Наблюдавал съм турската туристическа система по същия начин. Не е някакво образованието специално. Обаче практиката, в практиката се различаваме, както каза и господин Чеков. Хората работят със сърце, хората работят, защото общо взето туризма е в частния сектор. Ние сега влязохме в частния сектор и може би оттам ни идват някакси незгодите, защото не можем да се координираме с държавата. Частният сектор е много напорист, направи, както казахте вие, огромно количество хотели, бетонира крайбрежието и накрая клекна, защото нямаше подкрепата на държавата, нямаше рекламата, нямаше традицията. И сега те първа почваме да се учиме и да се конкурираме с много по-традиционни това отношение с страните. Господин академик, образованието подготвя ли кадри, които могат да поемат тази държава, независимо в кой сектор, защото вие ръководите една много интересна академия, за която ще стане дума, може би, по време на нашия разговор. Въпросът е, има ли специалисти, които там да правят разработки по някои държавнически въпроси, защото напоследък излезе и думата държавник, спори се кой е държавник и така нататък. Но научният потенциал на България, независимо от кой академичен ъгъл, готов ли е да поеме своята тежест за управлението на държавата? Съвременни или модерни туризъм в България започва след 70-та година, когато държавните туристически предприятия започнаха с изграждането на комплексите по Черноморието. И вие сте прав, началото на този период имаше безкрайно ефтена, така да се каже, услуга, която се предлагаше от тези институции. И, разбира се, те работиха пълноценно, защото основният обслужващ персонал бяха българи. С напредване на времето и особено след 1989 година, когато настъпи приватизацията, създадаха се условия за прояви на частният бизнес, частната инициатива, която не всеки, във всеки момент
е адекватна на условията, икономическите условия и желанията на гражданите. Някои новизупили се, така да се каже, буржуа, започнаха безпримерно да увеличават цените за сметка на качеството, на качеството на продукцията. И това е една от голямата причина за прогонването на българските туристи в Турция и Гърция. Ето сега момента в нашето Черноморие. Основният обслужив персонал това са молдовци и украинци. За съжаление, туризмът е един отрасъл, който иска много високо и професионално добре подготвени кадри. Българската образователна система не е подготвена да осигури тези кадри. Имаме три само училища, в които се подготвят ученици за обслужване на туристическите комплекси и те са главно като административен персонал. В училищата, така наречените професионални училища, където се подготвят готвачи, сервитьори и други, готвачите са принудени да изучават, ако видите тяхната програма, предимно ясия, които не са характерни за българската кухня, както каза господина. А най-привлекателното нещо за туристите е да видят тази особеност на кухнята, на начина на живот, който трябва да срещнат и видят в България. Ето сега, например, на мен ми направи впечатление, че през последните 3 години броя на туристите от Израел е стигнал 4 милиона души. Това се дължи на факта, че там имаме 150 хиляди български евреи, които говорят български език. Това е единствената чужда нация, която е създала и българско училище, и гимназия, която запазва духа и традициите на българите, и те са хората, които всъщност повеждат потока към туристите в България, обяснявайки, че България е една не само екзотика, но добра кухня, добро отношение, отлични традиции и всичко това ще задоволи тяхните духовни потребности. За съжаление, с всяка измината година нещата се влошават. Ето виждате, до 70 лева е комплекта чадър, шезлонг, докато аз имах възможност миналата година по настояване на моите деца да идем в Гърция и трябваше срещу 5 евро да получа едно кафе и вода, минерална вода, за сметка на чадъра и шезлонга и масичка и така нататък. Едно изключително добро обслужване. Това го няма. Второто, хотелите. В хотелите не се сменят чешафите след смяна на всички посетители. Това личи, вижда се добре. Хората от Запад са свикнали на висока хигиенна култура. Те не могат да понесат такива, бих казал, издевателства върху тяхният начин на живот. Има цяла серия, този стремеж към непременно забогатяване за 1-2 години. И сега искам да ви кажа и последното. Мен ми направи впечатление, че е директор на института по туризъм България, Драганов, мисля, че се казваше, за пръв път открито по телевизията каза, че министърката не разбира от туризъм и не си е на местото. Защото благодарение на нейната пагубна политика, това са негови думи, България получава големи загуби от туризма през последните години, вместо да увеличаваме неговия брой. Така че, първо, нямаме система за подготовката на кадри, нашето образование е насочено в друга насока. Второ, стремежа за непременно бързо забогатяване е един от факторите, които деформира начинът на поведение и отношение към туристите. И трето, което е много важно, липса на реклама в чужбина. На мен ми се наложи на време така, да специализирам дълго време в Франция. Ами нямаше почти никакви афиши по нито по метрото, нито докато гърците бяха заели и турците всички възможни места, където може да се постави реклама. Без реклама се оказа, че не е възможно да се информират потребителите на дадени. Та това да. Е което... И най-важното е, че тази министърка допусна, направо да си го кажем, мутрите да се върнат по българските курорти. Мутризацията. Представете ли си в самата там
станция на Министерския съвет, концесионерите удират хората с страхотни цени за чадъри. А тя обеща на времето, че това всичкото ще бъде редуцирано. На времето си спомняме, че цените на чадърите бяха вкарани в цената на стаята. Всичко беше, така да се каже, прикрито. Няма нужда да се дразни клиента. Дори да е необходимо да се сложи такава цена, би трябвало да се прикрие поня. Това е техниката на рекламата, както казвате. Извинявайте, но министърката преди два дена заяви, че официалната цена, приета от Министерството на туризма, е 3 лева и 20 стотинки. Да, да, ама после... И такова. После се оказва, че мутрата дава заедно, те принуждава да вземеш още за 20 лева там, за да ти даде чадъри. Това е изобщо. Дава ти дюшечи, шалте и това накрая цената набъмва до неимоверно количество. Между другото, уважаеми зрители, сега ще видите телефоните изписани на нашия екран. Може да вземете участие. Виждам, че първият зрител е на лице. Добър ден! Ало, добър ден! Кажете, господин Станчов. Мога ли да кажа аз нещо библейско? Кажете някоя притча библейска, да. Еми, ще ви кажа. Значи какво? Имаш пари, живееш. Нямаш пари, мреш. Ма това кой го е казал от Библията? Това не го е казал никой, аз си... А това вие вече станате библейски герой, казвайте, да? Интерпретирам думите на другаря Сталин. Има... А, другаря Сталин. Добре, добре. Така? Искам да кажа, значи парите са богът в капиталистическия свят. Именно заради това капитализмът и напри атеисти. И ето ти глобално затопляне. А обаче... В това глобално затопляне парите ще служат само за туалетна хартия, граждани на телевизионен водещ. Макар че много задници казват, че туалетната хартия не миришела. Знаете ли, че животът на Марс изчезнал от глобално затопляне? Ако не знаете, аз ще ви обясня. Това е последното изследване на руските учени. Защото тези наводения, тези земетресения, тези вулкани ще изсвидат много приятно нещо, ако изчезне озоновия слой на Земята. Той ще ни превърне нашата планета точно като планетата на Марс, защото Слънцето ще ни изпече точно като на фурна. Не може да остане нито едно живо същество, дори и хлебарките, които са оцелели от времето на динозаврите. Да ги поканиш тук, той има толкова неща. Господи, да, аз съм го канял много често, но той не идва. Станчов, елате, мога да, тук да стигнем до заключението, че хората на Марс са идвали на нашето море и затова са изчезли. Да. Нещо допълнително, ако искате. Да, кажете. Много, то всичко е допълнително. И ви кажа, знаете ли, след падането на Берлинската стена, комунизма се разпространи по-бързо на Запад, отколкото капитализма на Изток. Може би това човечеството чувства инстинктивно, че е спасението на света. Той е комунизмът. Капитализмът води към това глобално затопляне. Добре, добре. Значи, ето, аз какво казах? Че на Запад казаха, че затоплянето е марксистска пропаганда. Точно тук обратното говори господин Станчов. Добър ден, ало! Добър ден и за той рускоговорящите маймуни в Германия, като падна Берлинската стена, не се върнаха в Съветския съюз, а си останаха в Германия. Сашо Николов съм обаче. Сашо Николов, ти какво си се вцепил в говорящи и рускоговорящи? Напоследък си ги притиснал нещо и много си се озлобил. Нещо да са ти направили, кажи. Не е добре, когато се работи постоянно между тях. Да, така е. Тяви като Франция, Белгия, Германия. Въпрос към господин Ачеков. Сега поздрави на всички гости. Ти се обаждаш от родната там Франция сега, така ли? Не. От Брюксел се обаждам от индустриалната зона точно до летище Завентем. Добре, кажи сега, Ачеков те слуша, да. Всяко лято виждаме как туристите от началото на юни, края на май, юни, качат се на леките коли, отпуска и тръгват. Немски, белгийски, холандски регистрации, всичко тръгва на юг и на запад. Сега, като сложим линията така мислено от град Каен, който е горе на брега на морето, надолу, посока, чистия въздух, да, и е на запад, но докъде? Като идеш на Люхавър, на пристанището, всички всякакви рафинерии има. Тотал, бричи петролиум, шелови, не знам си. И страшна миризма се носи. Отиваш долу на Марсилия, същата работа. Всички видови рафинерии ги има. Тези хора не стачкуват срещу лошия въздух, който се върти. А туристите пък къде отиват?
просто това ми е чудно. Затова задавам този въпрос на вас. Къде отиват тези хора на Запад? Какво има на Запад в Франция толкова, че плажове ли има? Какво има? Това няма. Къде ходят? Добре, господин Николов, господин Чеко, това е интересен въпрос за тази добре развита туристическа система във Франция. Къде отиват сега наистина? Сега започват големите задръствания след 1 август, знаем там по Жосет. Освен по Ривиерата, някъде друга да отиват ли? Ами отиват. Във Франция посещава едно от 85 милиона но туристи. Но не се ли изнасят французите като нашите? 85 милиона туристи посещават Франция. Да. Те не отиват, дето е петрол и рафинериите. Естествено. Да. Защото Франция е най-богатата туристическа дестинация в смисъл избор. Във Франция има разлик от България, където турците са изпотрошили, изгорили всичко. Френската история с замъците, сега се честват 500 години, не 500 години, колко години? Да, да. От Леонардо да Винчи, от смъртта на Леонардо да Винчи, цялата Луара е с замъци. Дордония е с замъци. Добре, въпросът е къде отиват самите французи? Той това попита. За чуждите туристи ясно. Къде отиват и къде се спасяват при положение, че той сега, говори вижте, за какво? Франция е много стара нация, стара страна. Да. Моите приятели, когато се пенсионираха, аз имах между 90 и 100 клиента, с които се виждах постоянно. Всички изчезнаха, защото всеки един от тях има дядо, който има някаква къща някъде си и напускат Париж или Лион и отиват в провинцията, където имат имение, където имат места да си почиват. Това са французите, типичните французи. Тоест, те отиват по къщи там, частни къщи, провинция, да, така нататък. Провинцията, да. И дори в Кот д'Азюр, и там имат роднини. И с децата, голяма страна, верно е това. Наистина, аз имам братовчет. С много възможности. Обаче пък даже редко населена. Да. Наши българи пък започнаха да си идват. Ето те, например, ако не си дойдат в България, не могат вече. Значи живеят в Париж и то живеят в едно предградие, като нашата Бояна. Приятна природа, но изглежда старата носталгия по България започна, както виждам и вие идвате често. Не, при мен няма никаква носталгия, аз избирам качество. Да, но все пак ви се идва ви се в България. Ама разбира се. Да, разбира това се. Е носталгия. Иначе няма да съм тук, ако да ми се идва, но думата носталгия... Не е за смисъл носталгия по миналото. Но искам нещо друго да подскажа, защото аз имах семейна връзка с Венеция. Да. И какво открих? Венеция също, те ги наричат пале, нали, наричат ги замъци, но те са буржуазни къщи от векове там, които са собственост на една буржуазия венецианска, наследствена. Те никога не са лятото там. Лятото те са в Алпите, в Лаго ди Комо, Лаго ди Гарде, където е похлада. Същата традиция в Корсика, например. Французите, тези, които отиват на курорт, отиват на пясъчната ивица на брега. Но истинските корсиканци са в планината. Там, дето е сенка. Свързвам двете неща. Когато има една традиция за хубав живот, комфортен живот, хората не ходят да се печат. Това е нова традиция, да се пекат хората. Нали? И специално тези северните страни, както на времето вие говорите за Черноморието, унгарци, чехи се давеха на слънчев брак и на златни пясъци, защото нямат море. И се мажеха с олио, крадеха олиото от ресторантите. Между другото, нашето министерство, за което каза академик... Искам да кажа, да, този туризъм е липса на култура да се печеш като палачин. Да, да, точно това е. То зависи кой на какво точно е така, викнал. Но да. Този вид туризъм да се печеш е една категория хора, които ми от Северна Европа липса слънце и тичат към слънце. Използвам случая обаче да кажа, че във Франция има много родолюбиви българи, които въпреки че са живели десетилетия във Франция, не забравят своята родина и проявяват много голям жест. Ето, например, господин Костов, дългогодишен треньор на френския национален отбор по баскетбол, от 3 години организира един престижен фестивал на народните песни и танци в България. Това му коства много пари, но той ги прави с удоволствие и с чест, за да поддържа българския национален дух. Да, професор ние... Балкански, 20 стипендианти издържа във Франция. Да, обаче никой не се връща. Е, това е вече втори въпрос. Не трябва да си каже.
Защото той привлича хора там и те не се връщат. Това е един динамичен процес. Да, защото младото поколение сега е развързано малко. Но хубавото е, че тия, дето старата емиграция се връща, което е интересно. Да. Ето да мога да ви дам конкретен пример с мене. Мой внук е роден в Германия, израснал и се върна в България и не желая да ходи да живее в Германия. Това е въпрос на лични чувства, на начин на преживяване, на визия и така нататък. Това не може да се каже. Много от тези емигранти, които сега отидаха поради икономически съображения, ще се завърнат. Други ще останат. Това е непременно явление. Ето, евреите, вижте ги, целият свят са разпръснати. Не само тях. Вземете турците. През последните 20 години в Германия в момента живеят 6 милиона и 500 хиляди турци. Това е една голяма, просто една държава в рамките на Германия. Така че тези процеси на миграция вече в този век са нещо естествено, но въпросът е на национално възпитание и въпреки комическите проблеми, всяка година моята дъщеря и нейното семейство се връща за един и за опазване на националните традиции сред тия хора, защото там се раждат деца. Създадаха си собствена организация на българите, създадаха, събраха парите, се построиха българска църква. Това са прояви на българските национални чувства и възпитания. Има, разбира се, някои хора, които, оставяйки там, загубват чувство за принадлежност към нации и отечество и те са космополити. Такива и плюс това, има. И плюс това, както тук дават официалните статистики, най-големият чуж инвеститор в България е именно нашата емиграция. 2 милиарда и 400 милиона долара годишно внасят нашите българи. Тази тема е друга. Да. И коя е друга? За кое? Българите от чужбина. Аз предлагам да се видим отново, защото... Вие не сте съгласен не, с българите. Не, не съм съгласен, защото България няма никаква политика към българите от чужбина. А това е друг въпрос. И искам това да се обсъди обширно в едно следващо предаване. Това е хубаво, не знам. Това е чудесно, което казвате с примера на българи, които идват. Нали? Да. Обаче ние сме 3 милиона в чужбина. Ние сме най-изчезващата нация заради този екзодюс към чужбина. Това е кръвопускане. Абсолютно. И българската държава не се занимава коректно с този въпрос. Аз не искам никой да му се забранява, нали, да отива в чужбина. Ние сме свободни хора и още по-добре. Но не може да разчитаме само на носталгия да се връщат някой тук. Добре, какво да направи държавата, за да ги върне тия българи? Тя държавата... Господин Солаков, много ви моля, това е обширен въпрос. Не, аз знам, че е обширен. Ако ви кажа само две думи, нали, ще подскочите. Дайте да подскочим. В момента Франция прибира своите деца от Сирия. Така. Техните родители са убити. Така. Франция прибра мен. Аз съм френско дете. България нищо не прави за децата в чужбина. 3 милиона българи в чужбина, по 2 деца са 6 милиона, моля ви се. 6 милиона деца. Вярно, че има някакви неделни училища с учебници. Така не се става. Ама защо да ги прибира? Ето, те са златната кокошка. Не, да се грижи, да се грижи. Златната кокошка са нашите емигранти. Не, казвам децата. А, децата. Е, какви децата са правата на тези деца? Никакви. Добре, това наистина ще го говорим. Господин Вълчев, да. Господин Вълчев, тези пари, които идват толкова, така бих казал, по-силни от, дори от туризма, което е една от водещите отрасли в икономиката. Това е инвестиране, това не е инвестиране, защото тия пари са по официални, как се казва, по банкови преводи. Има много повече, които се носят на ръка и то бих казал по така ежедневно, по ежедневен трафик. Та огромна сума пари, какво? За, както каза господин Чеков, ще накара ли България да си върне емигрантите или по-точно ще заколи златната кокошка, защото явно, че на тях разчитаме. Аз предполагам, че тези пари идват тук, за да спасяват положението на хората, на роднините, които не могат да покрият изобщо с наличните доходи, какъвто и ще да е жизнен стандарт. Да. И всъщност тук става дума за закърпване на една огромна дупка, която самата държава с... как да го кажем, с неотговорно отношение към собствените си граждани, някак си е позволила да се получи. Ако тези пари, които идват тук, не са за това спасяване, а са просто проява на някакъв външен инвеститорски интерес за създаване на нови производства и други неща, които да водят до разширяване на пазарното стопанство в България, това е вече съвсем друг въпрос. Но тук става дума преди всичко за оцеляване.
И това още един път е, може би и в подкрепа на думите на господин Чеков, че в края на краищата държавата, ако я разглеждаме като инструмент за защита и за хармонично възпроизводство на жизнената ни среда, този инструмент, не дай си Боже, да попадне в лоши или безотговорни ръце, резултата ще е този. Ще чакаме емигриралите от България българи да отделят от скъдите средства, които и там получават, за да подпомагат останалите техни роднини в несретния живот, който те живеят в България. Аз изобщо не храня илюзии, че българите, когато емигрират в чужбина, някой ги носи на ръце или изобщо получават някакъв невероятен статус, нали, като някакво богоизбрано. Няма такова нещо. И ако си спомниме писаното и наречено немили, недраги, то навсякъде се случва. И аз, когато комуникирам с наши приятели, близки хора, които живеят от години в съответните чужди страни, всеки един от тях не ми е казал, че там някакси е станал изключително щастлив. А може би най-точното цитиране е пък на един друг доста умен човек, който каза, че след като отишъл в една друга страна, установил, че повече няма къде да отиде. Тоест, ние така или иначе се сблъскваме с едно зло, което навсякъде просперира, за съжаление, не само в нашата страна. Но ние тук сме позволили това зло да вземе някакви максимални размери, вследствие на което фактически една огромна част от българското население е принудена да емигрира, не от любопитство, за да оцелява. Между другото, тъй като говорим и за библейски легенди, това е една от легендите за блудния син, който се връща след години в родното място. Но ето 500 000 българи вероятно ще се върнат в България, защото ще взимат пенсии от Европа. Представете ли, това е огромна пенсионерска маса. Нали, оставяме децата, за които каза господин Чеков, оставяме там, които ще бъдат безродници, някои няма да се върнат, други да. Но тези хора, които ще се върнат, защото много е, нали, интереса клад и феса, тук при икономическата обстановка в България, една чужда пенсия много по-добре се преживява. Аз имам такива конкретни примери. Българи, които особено семейство, които имат две пенсии във Франция по 1600 евро и като дойдат тук живеят добре. За това става въпрос. Това е нещо много интересно, академик Велев. Това е вече завръщащата се, бих казал, армия от българи. Но позволете ми да кажа нещо, икономическата... което звучи като виц. Да. Министър-председателът Бойко Борисов заяви неодавна, че България никога не е имала толкова ниска безработица, 3,48. Защото няма хора. Ами, защо той не казва, че 3 милиона хора си избегли, са направили най-голямото кръвопускане на нацията. И 3,48 при така обезкръвена нация, аз не смятам, че трябва да се хвалим с това нещо. И това е една от подлошите страни на тази емиграция, че от една страна получаваме пари, но от друга страна два пъти повече пари губим от липсата на работна ръка, да, на умни, учени хора, защото обикновено първо изчезват учените хора. Ето виждате изпитите за гимназиите сега, които последните резултати бяха обявени. Кои са на първо място? Езиковите и математическите гимназии. Тия хора, които изнасят българи навън. Да. Тия тук едва ли ще останат тук, за да превеждат на някъде на някого или пък да решават сложни математически уравнения. Виждате и инвестициите. Тук Бойко Борисов, за който толкова говорите, преди малко го споменахте, той между другото много се надява на външни инвеститори, но освен тези, които казахме преди малко, други не искат да дойдат. Ето прочутия Volkswagen се дърпа, не иска да дойде тук. И ако стане тази сделка се провали, какво ще говори правителството? Толкова са изсини, толкова го даде, така да се каже, на възторжен тон, а се оказа, че то не само само с приказки, то трябва и да осигури и среда. Остане министра, председател на Бавария за тая работа. Ама Турция не дава милиони евро и им подарява места там и че едва ли не кооператор иска да стане с Бавария. А ние искаме да дойдем да вземем готовите пари. Не става тази работа тук. И ако не и стане... И това мутрите да се наместят, да, някъде. И къде, и къде ще е, да, този персонал? 5000 души работни места. Аз не го виждам обучен за автомобилостроене. Господин Вълчев, вие смятате ли, че имаме такива хора? В интерес на истината, масовото производство... Ето ще се береме, те ще дойдат и от чужбина, то не е казано, да, че... Масовото производство, т.е. работещите, да, в масовото производство, в конверното производство, могат да бъдат така не особено високо квалифицирани. Говорим за тези, които са пряко от свързани, да, с операции от типа прави едно, прави две.
Това може по някакъв начин да замаже нещата. Другият проблем обаче, който ще възникне, е, че освен прави едно, прави две, в едно такова високотехнологично производство, каквото е производство на автомобили, в които влизат хиляди части, и върху и постижения не само на машиностроенето, но и на електрониката и на информационните системи, там вече факторът, който е следващото ниво, т.е. инженерният фактор, практически вече го няма. Ние направихме така, че давайки превес на разни професии, които са повече в областта на ала-бала, ликвидирахме всъщност професията на реалния възпроизводствен живот в страната и от тук нататък е тая демотивация и изчезването изобщо на хора с реални познания за каквото и ще да е, което трябва да се направи, а не да се раздува като балон от празни приказки, вече ги няма. Няма ги инженерите. Аз, например, си спомням един мой познат, добър приятел, който отиде във Франция с едно изобретение и стане милионер с някакво такова очиствател на моторите на колите. Това нещо го, този патент там го използва и стана милионер. Даже купи замъка на Луи де Фюнес. Толкова забогатете там, Салабашев Тони се казва. Познавам. Ще го знаете, да. Че забогатя от една джаджа. Имаш един друг, който също във Франция. Някакъв... За економия на консумацията. Да, румен, някакъв направи паспорт на кола. Имаме мозъци. Това е лошото, че тия мозъци, държавата, както казва и Божидар, не се грижи за тях. Не ги, така да се каже, кътка тук. Имаме избрани професии, които практически, дето се вика, не могат да си вържат гащите и точно такива ги назначават навсякъде за ръководители. Какъв ще бъде резултата от такъв тип ръководители в една държава? Без значение дали става дума за административни, политически или стопански ръководители. Аз ще ви дам един покъртителен пример. Наскоро съдът, представете си, съдът в София осъди общината и я накара да мие улицата два пъти месечно. Може си представите, на времето, като бяхме деца, тук се миеше всяка нощ без никой съд да е осъдил никой. И даже помна как се чистеше сняг. Имаше един бай Иван, който с една талига минаваше по улица Бачо Киро и за един ден я изчистваше с на ръка. Значи, какво нещо е? А тук съда сега ще принуди кметицата да мие улицата. Защото ако не е съда, тя няма да го свърши това нещо. Ето тази нация, тази високотехническа и такава нация, нали, минахме през книги не пленуми на времето, какво ли не правихме, ломски ямки, какво ли не беше, строихме този Панчаревския канал и все такива умници, както казва господин Вълчев, все ни ръководиха такива и, края на края, и които ни обещаваха светло бъдеще. Да декларираме, че социализъм е едно недоноче. Ема, накрая, и то го каза главата на социализма. Трябва да му се вярва. Който от полупроводници щеше да прави цели проводници. Добре, имаме зрител. Добър ден, ало! Ало, добър ден, господин Силаков. Малко по-високо, че не ви чувам, да. Петко Петков, обаждам се от Париж, Франция. От Франция, ето, заактивирахме Франция. Кажете. Да, добър ден на вашите гости. Не се чува. Малко по-високо, господин, защото тук не ви чуваме. Ало! Ало? Слушалката до слушалката, да. Сега вече ви чуваме, да. А, идеално. Окей. Добър ден на вашите гости и специални поздрави на Божидар Чеков. Ние се познаваме много добре с него. Познавате се. Петко, Петко, как се казвахте? Цветков? Да, да. Познаваме се. Да, добре. Познавам ви. Казвайте. Темите са безспорно актуални. Някои може би са много страшни, дори само като си помислим за тях. Али, айде да започнем от туризъм, екология, транспорт, образование, енергетика. Няма какво да ги изборяваме, но откъде по принцип трябва да се започне, господин Солаков? Според мене. И мисля, че отговорът е само един. Привилегиите, паразитните структури в системата, корупцията, неправилната избирателна система, която вкарва неподходящи хора на централните места на властта в държавата. Най-вече лошия, да, бих казал, отсъстващ контрол от страна на народа. Тази част от контрола е парирана, задушена чрез закони, регламенти, уреди и т.н. Всичко това може да се квалифицира като една безговорна, престъпна, управляваща система. А останалите престъпления, извършени от политическите управляващи, да ни види тях, няма какво да ги коментираме, тях са безброй. Ето откъде трябва да се започне. Всичко останало ще си дойде само на мястото. Както екологията, оставете природата на мира, тя сама ще се възстанови.
Добре, господин Цветков, виждате, прав е той контрола, но този контрол как да стане, като виждате самата политическа система задушава контрола? Трудно е да се контролира. Например, има много неправителствени организации, които с всичко друго се занимават, но освен с празно говорене най-вече по студията, но контрола, когато се стигне до подготовката на даден проектозакон, защото виждате, че стана задължително всеки проектозакон да минава през контрол на неправителство. Нали така, господин Вълчев? Поне има такава практика, ако не и законодателство. Аз съм сигурен, че Европа ни принуди да има предварително обсъждане. Но това се заобикаля. Подкупват се шефове на неправителствени организации, дават им се престижни някакви възможности да ги виждат по телевизия и това нещо смива този контрол. Така ли е? Ами, да, кажете, академик Бен. Прави ли впечатление, че до преди една година много рядко по телевизия се съобщаваха за някои нарушения? Да. Сега обаче започна епидемия, всека вече съобщават къде арестуват, да, къде разбиват фабрики. Всичко това е резултат на преката на меса на Европейския съюз. Така е. Която ни каза, ще гледате през изкривен макарон влизането в Шенген, ако вие не се справите с корупцията и контрабандата в България. И както виждате, ние всеки ден вече виждаме по едно, две, три събития на корупция, на кражби. Нещо, което е уникално за нашата страна. Обаче, виждам и апартаменти, обаче, и какво това? Да, обаче, нещо най-важно, всичко това става в дребните риби, в сацата. Така. Ние не видяхме нито един политически девец. 23 министри в Румъния са осъдени за корупция и лежат в затвора. България да има някой за корупция. Не, освобождават ги само. Да. Айде, чао. Съобщава се. Да, дори кой е взел? Апартамент гейт отпуска по болест. Казват, че ги унивидиха. Да, да. Те са. Казват, че нямат законодателно нарушение. Не. Касаяло се за някаква си търговска сделка, която е лично право на двете страни. Да. Кажете. Между другото, забелязахте ли, а вие помните, тук особено вие, академик Велев, помните, че на времето, когато имаше една партия, тя беше всичко, власт, всичко. Там също имаше контрол, но така, дето се казва, контролиран отгоре. Когато отгоре искаха да изпуснат парата, да нареждаха на медии, на съответните там говорители, да започнат е такива същото осветляване на престъпни деяния, било то на така ръководни, даже се стигаше до много по-големи процеси. Отиваха в затвора и министри, даже имаше и така сложни национални спорове и държавата беше безмилостна. Сега също се връщаме, както казвате вие, към тази практика, но контрола се контролира от главата. Като си на кокошки. Контролира се от главата и която ето сега беше на последното събрание на управляващата партия, издигна се лозунг справедливост. Бре, как хубаво звучи справедливост. А кое ще е справедливо, ще решават те. Нали? Няма да решаваме ние, те ще кажат кое. Даже каза премиера, сменете си походката. Значи, няма да ходите толкова наперено, ще ходите премиерено. Изобщо някаква много странна, бих казал, теория на управлението. Да се снишиме, другари, беше казал на времето той Дружинко, и сега ГЕРБ призовава да се снишат тие, които са баровци и които, тъй като той не може да ги контролира, а се опитва премиера да контролира всичко. Той контролира прасетата с чумата, контролира футбола, контролира комарите, ма то не може. Накрая се излезе един и му каза, не може да контролирате всичко. Защото всичко това, което да казвате, да, свидетелство за формиране на един авторитарен режим. Още в началото, да. В началото е, но този там авторитарен режим ще веде до конкретни последици и най-неприятната проблема ще бъде тоталитарния режим. Когато ще се ликвидират партиите, а сега се тръгна в тая посока, издръжката на партията става един лев, нещо, което е абсурдно да могат да се издържат партиите. Много от тях ще закрият своята дейност, за да остане край на краища една единства партия. И това, когато има авторитарен режим, имаме една партия на власт, аз не знам как да наречим този режим, защото по-напред го казвахме комунизъм, сега не знам как ще го наречем. Ма то си е пак комунизъм, ама в смисъл, форма, ако да трябва да кажа от думата комунизъм, тя е много всеобхватна. Ако се върнем в библейския смисъл, комунист е бил само Христос. Надолу всичко са били мошеници, търговци в храма, ако трябва да сме точни. Но лошото е, че, както казвате и вие,
Унищожават се малките партии. Господин Вълчев, ти ще кажеш, ти си шеф на такава партия. Имате ли възможност с подобни, бих казал, инжекции да съществувате? С по един лев, ако нещо направите, дай Боже, 1%, примерно. Практически ние сме изцяло в условията на обществено полезния труд. Да. Тоест, при нас няма нито един лев. Така каквото е. И ще да е финансиран, откъдето и ще да е. И това, за съжаление, пряко се отразява на възможностите да разгръщаме нашата работа. От друга страна, пък това пък като че ли ни предпазва от беракли да делят някаква баница, защото такава няма. И в този смисъл, може би, малко по-изчистени и по-свестни хора влизат като активисти при нас. Но трябва да ви кажа, че е изключително трудно, без ресурси, да се развива каквато и ще да е дейност полза на обществото. Не говорим само за политиците. Господин Чеков, френската държава подпомага ли политическите партии с някакви подобни субсидии, някаква подобна такава система като у нас? Системата в България е нещо невероятно. Уникално, да. Уникално е. Най-сложната избирателна система, която съществува, може би, на земното кълбо. Това, което беше тук, не позволява на никаква нова партия да пробие, освен големите партии, нали, които получават някакви ренти, защото са от 30 години, от 25 години. Никаква малка партия не може. И всичко е на партийна основа. И парите се разпределят, идват от някъде и хората ги ползват през целия мандат, който са в парламента. Как се става депутат в България? Некой звъни по телефона през нощта и ви казва, искаш да станеш депутат? Той каже, дай стане депутат. Това не са политици. Това не са политици изобщо. Във Франция, първо искам да кажа, няма субсидии, когато човек е кандидат. Той тръгва със своята чантичка да убеждава хората да му дадат кой колкото може пари. Макрон нямаше никаква той партия. Той дойде от никъде, да. Никаква партия. И той, неговия лозунг или неговия принцип беше, с партиите нищо не става. Трябва да ги разбиеме, да направим нещо ново. И Макрон, ако реализира това нещо и прави това в Европа. Лево-десно, не. Не може да има лево-десно. От начало да стигне до пенсия. От левици и десница. И във Франция искам веднага да кажа, че парите, които се дават на човека кандидат, те са ограничени. Има лимит. Обществен лимит. И целият бюджет е ограничен. Този, който вземе или получи повече пари от бюджета, той бъдва, парите не му се връщат. Първо не му се връщат, защото над 4% се връщат. По-малко 4% не се връщат. Значи той, който се ангажира, поема риска да загуби всичко или да влезе в политиката, благодарение на идеите си. Бившият президент Никола Саркози в последната си кандидатура надмина този бюджет и до ден днешен посетилищата да. И не му се връщат. Между другото, не мога да отречете, че едрия економически капитал подкрепя партиите. Да, ограничено е, че да. Не знам дали е 10 000 да. Евро, нещо такова. Защото се говореше, че независимо, че е дошъл от нищото, Макрон е имал тайна подкрепа. Зато явна и тайна не, е вероятно... Не можете да стигнете върха на една държава като Франция без подкрепа. Нали? Да, точно това, така. Това и да е тя. Но има счетоводство, което е публично. Това е много важно, да, да има счетоводство и тъй като и контрола, е както каза господин Цветков от Франция. Кажете, господин Вълчев. Има един елементарен пример, който не трябва да се изпуска. Казва се, той се учи в журналистиката и се казва, че примерно в Бразилия, сега казваме го като нарицателно, разбира се, че в Бразилия телевизията избира президента. Да. Той може формално съответният субект политически, който те първа ще се появява да няма, образно казано, никакви официализирани ресурси за себе си, но е достатъчно да го показват от сутрин до вечер по телевизията като светлия образ на светлото бъдеще. И това условие започва много силно да работи. Това е нещо, което... Кое е условие? Ами това, че тебе те виждат по телевизията всеки ден. А, искате да кажете, че не, това е манипулация, ако трябва да сме точни. Разбира се, сега в България. И това сега се случва. Много правилно казахте. И това сега се случва у нас. Затваря се медийния пазар, образно казано, за една част от обществото и един миноритарен кръг през цялото време въртиш. И какво избираш тогава?
Защото няма нужда всичките да ги направим да четат от сутрин до вечер, нали, епохални книги и нещо друго, за да се ограмотят и да влезат в тънките сметки на явна и неявна държава. Телевизията за тях е предостатъчния медиен рупор. И точно заради това се моделира всеки един изборен процес. С непрекъснато показване на подбрани хора. За тях формално дори да не стоят пари, образно казано, то това е едно от първите условия, които трябва да бъдат реализирани, за да стане човек известен и от тази нататък да разчита и на гласоподаватели. Може би и за това нещо трябва да се помисли. Да, Чеков искам да се върна. Да, искам да се върна на парите, защото българинът като чуе пари, нали, настръхва. Сега, казвам ви, партиите във Франция, кандидатите за каквото и да било, ангажират собствени средства. Дори отиват в банката и взимат пари назаем. След това, ако имат повече от 4%, им се връщат парите. Нали, това е ясно. Да. Обаче пак откъде пари? Ми парите от телевизията. Но не по начина, по който става в България. Защото тук държавата дава парите и ви заповядва къде, ЦИК заповядва къде да ги похарчите парите. И така, вашите данъци отиват за частни телевизии. Правилно, правилно, да. Точно така е написано и в закона. Да, това е изродената система. Да. Изродената система. Те ви дават пари и ви казват къде да отидете. Когато отидете по телевизия, те ви казват с кой. Те ви дават темата. Вие не можете да отидете отстрани. Забирате колко е коварно. Никаква идея не може да изплува тук. Защото ЦИК определя темата на разговора. Връщам се на парите. Е как така във Франция се печелят пари от телевизия? Когато си кандидат, ти имаш право на думата на телевизия на еди колко си часа. Президента Саркози беше срещу 9 кандидата за президентство. Той имаше една 10-та време. И всичките 9 беха срещу него. Нали? Всички имаха по един час, да кажем, но в края на краищата 9-те по един час стават колко часа? 9 часа, той само един. Обаче всички по-равно и всички срещу него. Парите откъде идват, искам да кажа? Идват от дебата, от качеството на дебата. Когато пред телевизията има истински дебат, хората гледат. И тогава аудиторията се увеличава и рекламите идват. Оттам идват парите. От интереса на дебата. И това спечели Макрон. Неговия начин на говорене, противоречието неизбежно в политиката, този спектакъл и хората гледат и тичат, попиват и мислят. Но Вълчев, в България няма дебат. Вълчев е прав за поставените лица. Тук и на дебатите са поставени. Всичко. Видяхте и на футбола. Покамат хората... трима души, които са собственици някакви на футболни отбори и директно им се дават инструкции. Да. Това е подставени лица във всяко едно отношение. Когато тук има политолози, те приспиват хората. Те говорят в страни от нещата, а не проблемите. Защото са платени от някой си. Но има значение и журналистите, какви са, които ги разпитват. Защото качеството много е ниско в момента. Няма дебат. Казвам ви, във Франция има всеки ден дебат. Всеки ден. Има телевизия, определени часове. И да пуснем, да пуснем дебатиращите наши зрители. Добър ден, заповядайте. Ало. Добър ден, господин Солаков. Добър ден. Здравейте, господин Румов, слушам ви. Ами да се разхода по темите ми си иска за секунда. Да. Кратичко, кратичко. Еми за катаклизмите в света ми се струва, че вината не е в хората, не е в това, което карат, не е в това, което горят в печките си, за да се отопляват, а вината е в световната олигархия. Не. Срещу която трябва да въстане човечеството, ако иска да си спаси планета. И нямам предвид нашите малки олигархчета тук, които се опитат да паразитират върху българския народ. Имам предвид съвсем по-големи неща. Второ, за неправителствените организации, когато казахте. В България има само удобни и поръчани неправителствени организации, които са допуснати за достъп до медии и изобщо за съществуване. Моята неправителствена организация 3 години седи на трупчета в съда и не се допуска до регистрация, защото се занимава с проблемите на хазартната зависимост на българите, който е сериозен проблем по принцип на територията на хазарта в България. И трето, за туризма. Мога лекция да изнеса от всякъде, но първото, което трябва да се знае, е, че не може човек, който няма грам образование от туризъм, примерно, може да е инженер, може да е
академик, може да е таксиметров шофьор, всеки кръчма да отваря и така да прави. И само понеже за храната става дума, аз казвам следното нещо. Когато се прави храна в туризма, тя трябва да бъде от българската национална кухня, а чуждата кухня, която бъде пожелата, тя е под формата на ламинути и би могла да бъде подготвена във всеки един момент, стига да го има в менюто и желание на някой да го консумира. Добре, господин Румов, благодаря ви за така, бих казал, изчерпателното и кратко изказване. Сега да преминем на това, което засегнахме преди малко в темата за новата политическа установка в света, за, бих казал, нападките, които стават все по-ожесточени срещу патриотичните идеи в Европа, национализма, както сме свикнали да казваме у нас, който се превърна в мръсна дума напоследък, и то така поради изопачаването от някои политически лидери. Тук се стигна до някакви варненски партии, които се обявиха за супер националисти и които безцеремонно се намесват в тази тематика, без да имат понятие какво е национализъм, какво е ляво, какво е дясно. Самите вие казахте, господин Чеков, че във Франция успелият президент, който в момента е там, даже той успя да направи пробив и в Европейския съюз, защото според някой той е победителят от последните избори. Да. Защото той постави на място тия шпицен кандидатен и беше против това предварително да се поставят партийното излъчване. Да. Какво да правим, академик Велев? Вие сте така, една хубава книга тук имам пред мене. Национализмът, широка разработка, ако може да я покажат камерата, широка разработка на тази тема. Вие отдавна се трудите в тази област. Бих казал, участвате в различни, така да се каже, дебати по това. Имате ли чувството, че национализма, нещо, което някои тук се опитват да омръсят като понятие, все пак успя да пробие в България, и то благодарение на такива телевизии, които са обичат да се спори по тази тема? За съжаление, в България много малко са хората, които знаят що е национализъм. А национализъм е доктрина, то е учение. За съжаление, доктрината трябва на национализма се познава детайлно от политическия елит. А в България се оказа, че те са невежи. Ще ви дам примери. Цар Симеон II във своя реч в град Свищов казва: бъдете патриоти, но не и националисти. Нещо, което е абсолютен абсурд. Иван Костов, като министър-председател на България, доцент, преподавател по политическа икономия, след приемането на конвенцията за малцинствата, се провикна: днес ние погребваме българския национализъм. За да погребеш национализмът, знаеш да погребеш нацията. Енс, който е един от най-големите специалисти, казва, че национализма се ражда от духа на нацията. Нацията представлява корените, стеблото, това е национализма, а клонките са неговите рожби. Патриотизъм, родолюбие, национална демокрация, хуманизъм и така нататък, и така нататък. Например, госпожа Нейска, като министър на външните работи, когато й зададах въпрос защо е национализъм, тя каза: аз не мога да формулирам това понятие, но знам, че национализма е мръсна дума. Ето сега ние виждаме в нашия парламент господин Карадая. Защо Сара? Карадая. Карадая, извинявайте. Карадая, да. Под път и над път говори също националистите. Е, а той представя една общност, която е изкована от национализъм, тъй като точно е така. Наследник на националистическа империя. Да. Сега, това, което искам, за да не си губи време, да се каже, че след 1870 година със създаване на германската държава, обединяваща 305 германски княжества, започва официалното формулиране на понятието национализъм. Разбира се, бих искал да кажа и още, че по времето на Наполеон, когато възлага на екипа от юристи да напишат законника на Наполеон,
Той им постави задача да формулират и понятието национализъм и те се го формулирали, вижте как. Лоялност на гражданите към нацията и държавата. Кратко. Това е ясно и кратко формулирано от този екип, който е написал закони, който и днеска функционира във Франция. Да. Искам да кажа, че в национализма се получиха две течения. Едното е известно под името на агресивен национализъм, другото е на така наречен конструктивен или градивен национализъм. Агресивният национализъм се смята, че съществува още от 1800 от френско-пруската война, но той се формулира и особено добре се развива при Хитлер след 1932 година, при Мусолини и при Сталин след 1945 година. Сталин е известен, че е председател на интернационалистическа партия, но след 1945 година той демонстрира един агресивен национализъм по отношение на много страни. На много националности в самата съветска държава. Най-голямото е беше и самата Русия. Той е, понеже е русофоб, не знам дали българите не знаят, че Сталин е бил тежък русофоб, още от семинарията, той разкъсва Русия на три държави. Русия, Белорусия и Украина. А Украина е люлката на руската държава. Това, което бих искал да обърна внимание, каква е разликата между агресивният и градивният национализъм? Агресивният национализъм се характеризва с три компоненти. Национален екстремизъм, патриотарството, поставянето на собствената нация над другите нации, и затова германците са втъкали в националния си хим. Deutschland, Deutschland, Überalles, Германия, Германия. Ама сега и Тръмп това го лансира. Америка, again. Да. Така. Второто нещо, което е за екстремизма. Това е шовинизма. Стремеж за заграване на чужди територии, които нито по историческото, нито по международното право принадлежат на тая държава. Пример на Германия. Хитлер направи аншлус, никой нищо не му каза. Вземай северните Судети, защото са територии населени с германци. Но когато той пристъпи да присъедини Чехия и да направи към протекторат и същна Западна Полша зима, после Франция и така нататък, това е класическия пример на шовинизъм. Към този, кои обстоятелства благоприятстват развитието на агресивния национализъм? Това е авторитарната и тоталитарната държава. При Германия Хитлер е авторитарната личност, тоталитарната е най-единствена нацистската партия. Той забрани всички политически партии в Германия. Освен това, към характеристиката на този национализъм спадат расизма, антисемитизма, ксенофобията към етническите общности и, разбира се, стремежа да се постави Германия над всички в света, т.е. да бъде водач на цивилизацията. След 1946 година, така да се каже, възникна и се разви градивен национализъм, който отвърля шовинизма, отвърля патриотарството, отвърля расизма, отвърля ксенофобията. И какво остава тогава? Градивен национализъм имаме пет компоненти. Това е патриотизъм. Любов към родината, на която сме родени. На второ място е родолюбието. Това е емоционалната компонента. Любов към семейството, рода, нацията, която е носител на историческата памет и ценностната система, социалната демокрация, равнопоставеност на етническите общности на гражданите на държавата пред закона. След това, това е хуманизма, човеколюбието, което трябва да проповядваме. И накрая, национална чест и достоинство. Има съществена разлика между тези две доктрини. Аз, между другото, доста простичко понякога го обяснявам. Каква е разликата между родолюбието, патриотизма и национализма? Защото някои правят разлика и там. Там е двете са компоненти, происходни на национализма. Естествено, те са и степени, да кажем. Да. Например, при патриотизма и родолюбието ти мога да си обичаш родината, но да гледаш как я плюват, псуват и да си траеш. Национализма вече включва да можеш да имаш възможност да я защитаваш, аргументираш тази защита и да се бориш
за тази защита. А вече шовинизма, той е ясен. Когато вече ставаш агресивен към съседите, почваш да се величаеш. Между другото, балканските страни, за които сега ще кажем няколко думи, са царе на тази мегало идея. Тя е гръцка дума, нали? Всичките са велики. Даже самия премиер нашия каза оня ден, че му писнал от велики балкански страни. Той, защото в неговия лабиринт, който го забиха, балкански лабиринт, неговите съветници, той така е объркан в момента, че хвърля наляво и надясно някакви терминологии, които може да ни предизвикат непрекъснати скандали. Като оня ден отново с Македония се скарахме за северно-македонския термин, по онзи ден с Сърбия и така нататък. Вие виждате, че оплетени в своето невежество по тази тематика, стигаме до най-слабата позиция на България на тази тема. Балкани. Така ли е, господин Чеков? За съжаление сте прав. Аз не съм човека на... Не, той е професорът, академика теоретично го постави. Да. Това е моето уважение. А ние сме практици тук. Ще ви помогна малко, така да се върнем малко на настоящите проблеми на Балканите. Да. Една от последните ми статии се казва Македонците, които са пели Шуми Марица. Да. Повтарям, Македонците, които са пели Шуми Марица. Това е химна, който всяка вечер 12 часа телевизия СКАТ заключва програмата. Да, кажете. Не го знаех. Да, всяка вечер 2:00 часа да го чуе. Шуми Марица се изпълнява с много тържествено по телевизия СКАТ. За моя голяма изненада, аз намерих тези думи в биографията на Кемал Ататюрк, написана от един турски писател, Сурою Хамамоглу, се казва той. Хамамоглу, да. Хамамоглу. Да. И в един... пасаж той описва впечатлението на Кемал Ататюрк, млад офицер, може би от България, бил, да. Македонец, който наблюдава солидарността между македонското население в Егейска Македония, което се струпва около Солун там. Битул е бил в училище. Той е роден от там, той говори македонски и български, нали? И е впечатлен от солидарността между населението, което се струпва по гарите, за да изпрати влаковете с конски вагони с окованите въстаници на Илинден. Те са във вериги тези хора. И населението пее Шуми Марица. Той е много впечатлен от това нещо и когато взима властта, той заповядва на турската армия също да имат песни. Защото е видял каква солидарност е между затворниците и населението. В тези вагони са моя прадядо Стефан и моята прабаба Димана. Оттам се почва моето търсене. Нали? Това, което казваме в една българска книга, която мисля, че вие рекламирахте, да. Бежанците от Македония. Нали? Това е тя. Там пише точно това нещо за тръгването на моите прабаби и прадядо. Какво става с тях обаче след това? Те загиват на 20 май 1904 година, което ще рече, тръгват с кораба от Солун за Диарбекир, но не стигат никога. Как се умира в един и същи ден мъж и жена? Те са хвърлени в морето. От тук почва моята история и за да стигна до днес, да посещавам селото на дядо ми, преди 30 години, като отидах там, защото той ми завеща да отида в Гърция преди 30 години, затова казвам, аз познавам македонския въпрос повече от всички, които говорят по този въпрос, защото аз с френски паспорт имам достъп до тези места, до които българи не можеха да отидат. И когато стигнах в селото, те ми казаха, Божидаре, у наска имаше одая за Гоце Делчев. Значи той е бил там, Гоце Делчев. И понеже оттам търся нещата, сравнявайки какво се говори днес, как се започна диалога с Македония и как се завърши, нали, резултата е плачевен. И считам, че който се изразява по македонския въпрос, трябва наистина да знае какво е ставало. А са ставали много неща. И не може да се каже в очите на македонците Гоце Делчев е българин, без да се знае какво е ставало преди това.
Не може да се каже Гоце Делчев е македонец, защото също не се знае какво е ставало. Това е един български македонец, който след Сан-Стефанския договор, част от България е отрязана и върната на Турция, той е роден в тази част и той умира за нейната свобода. Да, той е бил в Османската империя на практика. Да, да. Да, и в днешна Егейска Македония. Аз доведах мой братовчеди в България от Егейска Македония. Впечатлен бях в Благоевград. Те искаха да пазаруват чели за децата. Чели, чехли, обувки, нали? Да. И аз ги оставих да видя как ще се чувстват тези хора по улиците. Те бяха щастливи. Вика, ама тук ни викат, вие сте наши. Нали? Те говорят един език. И ми дава среща, вика, пред паметника на Гоце Делчев. Аз се стреснах. Тези хора от Гърция, където е забранен български език 100 години, никой не знае да чете кирилица. Те ми дава среща пред Гоце Делчев. За те Гоце Делчев е светец. Когато българите говорят за Гоце, от България казвам, трябва да знае, че за македонците това е нещо свещено, Гоце Делчев. Следователно трябва с много так. Вие съветвате да не се обсебва от нашето българско ръководство Гоце Делчев, изключително само като българин. Каква е целта на контакта с Македония? Какво искаме ние? Оттам трябва да се почне. Защото българските политици не познават националната ни история. А, непознаването. Гоце Делчев, нали, тази тема мога да я сравна с Гутенберг. Няма никакъв спор между французи и германци за Гутенберг. Между Франция и Германия има 7 милиона гроба. Тези хора намериха интелигентността да си подадат ръка. Това е целта. А тук има един гроб само. И веднага се сблъскахме с този гроб. Между другото, вината, сега, която ние сме изоставили Македония в уния години, това е вина, която македонците винаги ще ни е натякват. Винаги. Да, това е, което ние не го разбираме. Ние сме си, ако образно казано, една майка изоставила детето си, бягайки от турския таган, както на времето са бягали от турската там част, нашите бежанци от турска Тракия са бягали, понякога са принуждавали да си изоставят децата в красите само и само, за да спасат другите. Така е била и България, разпокъсана, както казва Божидар, изоставена Македония на собствените си там сили, воеводи и така нататък, които са водени тази битка за автономия. И сега ние се хващаме за думата автономия, защото искаме да кажем, че те са се били за България. Не са се били за България. Не са се били. Е, това е, трябва да се каже. Не, моля ви се, не дете греши. Моля, не дете бърза. Не, в името на България. Те сега, са се били в името на собствената свобода. Искам да ви кажа, че съм автор на 12 томна история на българите от Македония. Така. 4300 страници. 10 години съм ми писал. Къде бъркаме сега? Давайте това конкретно да говорим. Първото нещо, което Димитър Гоцев на 43 места е декларирал, че е българин. Ма това няма никакво значение. Чакайте, моля ви се, не дайте така бързо. Българи са бе, ясно, никой не спори. Българи не. Второто нещо. През създаването през 1893 година на българския Македоно-Оденски революционен комитет, доктор Татачев Христо, който е избран за председател, казва: ние дълго се колебахме как да наречем нашата организация. За сега я нарекаме българска, но получихме остра реакция от българското правителство, защото наричайки организацията българска, създаваме проблемите с нашите съседи. И затова една година след това те е прекъсва в тайна след това. По-нататък. Той казва: разсъждавайки за бъдещето на Македония като географска област и неразделна част от България, която е откъсната по Берлинския конгрес, ние решихме да започнем борба за автономия на Македония. Защото смятаме, че това е по-лесният път. Първата стъпка, да. Да освободим Македония така и на един следващ етап да я обедим с България. Така е. Да, това така е политическата линия. Така е, обаче вижте какво. И за това, реалността каква е. Ако сме, ако сме почтени към историята, нашата политика, която трябва да бъде, а скоро един човек много компетентен, имал разговори с министъра на външните работи, му е казал: добре, каква е крайната позиция на България в този момент? Ами ние нямаме ясна позиция.
крайната позиция на България в момента трябва да бъде един народ в две държави. Така, обаче, ние не можем сега да искаме Велев, Македония сега, да присъдим. Сега да ви кажа конкретно, защото е актуално. Ние признаваме ли на Македония от сега нататък или от 9 септември нататък да се чувства Македония? Признаваме. Казваме, признаваме ви като да така ли. Официалната наша политика е, че до края на Коминтерна искаме да е наша, ама след Коминтерна вече, като свършва Коминтерна, признаваме, че... Ми тогава защо в уния години 903-та да не признаваме същото? Както сега им казваме, сега ви позволяваме да бъдете македонци, а тогава защо не сме им позволявали да бъдат македонци? Или по-точно защо сега исторически не им позволяваме и тогава да са се чувствали македонци? Сега, никога... Макар, че майка България е другата цел. Не е казал това нещо. Как? Са, в момента казваме. Казва се това нещо. Историческата комисия че признава на македонците всичко момент, вече. Македонска нека нация, да бъдем, език, нека да бъдем прецизни. До свикването на АНОН нашите специалисти смятат, че населението на Македония е българско. От тогава и формулирането... И как сега изведнъж стана македонска? Момент. Да. На македонска нация и македонски език въз основа на резолюцията на Комитета от 24-та година са, те имат правото, казват нашите, да правят каквото си искат при условията на самостоятелна държава. Те могат да формират нация, стига да могат да я направят. Е, сам го признаваме така, това. Обаче ние искаме да се признаем до 45-та година българския характер, българската история и българската национална принадлежност. А защо не се не съгласни от 903-та да им го признаеме това? Това сме го когато е било при Линденско преображенско. Най-голямото българско въстание. Как да не сме го признали? През цялото време се говори за българско въстание. И за това се караме сега. Ние пак искаме да го изкараме българско. За това е българско. А те твърдат, че е македонско. Ема, това се е так на работа. Това е политика. 106 години са под власт на сърбите. Сърбите в 35-та година... Тогава е нямало България там, за това говоря. 1935-та година. Добре. След като не успяват да посърбят българското население Македония, е създават доктрината на Стоян Лакович, която казва: вие не сте сърби, не сте българи, вие сте македонци. Да. Това, че сърбите са били... От тогава нататък, от 35-та на година, се втълпява на всички четири поколения, че не са това, българи. Това, че сърбите са били по-ловки от нас, трябва да им го признаеме. Ма ние не си признаваме грешките. Ние сме свикнали сега всичко наготово да не бъде сервирано и ние да излеземе триумфиращи от цялата работа. Ще си понесеме вината. Вината за изоставянето на детето Македония през 903-та и вината на династията, която е изоставила и на която се е стремила към обединението на България, но пренебрегнала по-малките части на тази... И хора като Петър Стоянов, да, бивши президент, който каза, че Македония, това е романтиката на България. Да. Това беше направо... Няма да кажа какво е, как го чувствам. Ние обаче, се подиграваме с Македония. Искам да се върна на сегашната действителност. На действителност. Да. Виж, какво да правим сега? Важното, не може, има един въпрос. Важното е имам един въпрос. Имам един въпрос. Ма, ясно, сега вече какво всичко е ясно. Моля ви се, въпрос имам. Какво е мнението ви, какво мислите за Мария Габриел и Ева Майдъл, представители на българската нация в Европа с тези имена? Какво е вашето мнение? Сега, за тази дама знам, че е женен за французин, не. Чието деца не знае да говорят български език. Да, е българка. Не, казвам името. Как Габриел, ви се чувствате? Габриел, това е нейният съпруг, френски. Няма значение. Добре, не, са, не е присъщо да са български комисари, да. Не, да са. Ама защо не взимат българските имена? Те не са длъжни да вземат чужди. Понеже тя е съпруга на французин, у нас е практиката жените да... Ами Бойко го питате, Що трябва да питате на нас? Питайте го той. Питате защото за Македония става да, дума. А, защо България говори днеска за Македония? А позволява, тук е прав, той прави аналогия с това. Защото моите братовчеди, които вода в България, те ме питат. Те знаят, че има Пиринска Македония, но никъде не пише Македония в България. Защо? Защо? Издаваме това книги... е била политиката на зомбираните ни водачи. Вижте, издаваме да книги, но не искаме Македония да се каже Пиринска Македония. И поради това, моля ви се, аз ходя на Преспа, там говоря български език. И за мен беше обида, че България не е поканена в Преспа. Нали?
България беше изключена от договора в Преспа, защото България няма Македония. Знаете ли каква е основната политическа грешка на новите, да върне името на новите македонски политолози, ако мога да се казвам българи с македонска политология? Те изведнъж само искат те се борят само срещу сръбското влияние. Те само това са се фиксирали. Сърбите та сърбите. А не виждат нашите вини. Е, това е. Сърбите ще са били по-глобки. И само продължава. Победата е важно за да победим сърбите. А тие виждате какво каза оня ден на този Ивица, към беше Дачи. Той направо каза, вие, ето, вие сте си с македонците си уредихте въпрос. Значи сърбите признават, че ние вече с македонците сме добре. Защо трябва да се бориме срещу сърбите непрекъснато? До кога ще се бориме срещу сърбите? Имаме основание да се бориме. Ама те вече са се отказали от Македония. Поне имаме така твърдат. 1235 да. Квадратни километра територия, два града и 123 български села. Какво да не говорим за тях ли? Да не защаваме едно население от сотни души? Не, моля ви се. Това е миналото. Говорим за сега. За сегашното състояние. До кога ще се състезаваме с сърбите? Нали? Македония искаме вижте, да я караме в Европейския съюз. Кога ще върнем името да на Пиринска Македония, питам аз. Не, това няма вече. Това име не се изпълни. Тогава да не говорим за Македония, защото нямаме нищо общо с тях. Ало, добър ден! Ало, слушаме ли? Имаме или нямаме? Ало, пациент номер 6. Говореше по времето на пациент номер 6, изключен. Добър ден, ало. Кажете, господин Василев, да. Ще ви кажа, господин Слаков, вие ще ме разберете, аз съм добронамерен към вас и към предаването, и към ската въобще телевизията, и към партията. Сега, господин Слаков, не подценявайте вашите гости, като поканвате господин Станчев да ви присъства там. Какъв ще това господин Станчев, дето развива неговите теории? Той ще донесе гоблена с другаря Сталин. Моля? Той е направил гоблен с другаря Сталин. Знам, че само искам да кажа, така и още нещо, господин Слаков, така ще конкурирате и шоуто на Слави, ако го поканите, разбирате ли? Ема аз го карам, а той не идва, защото той не е балама да дойде. Да, както и да е. По-сериозно, господин Слаков. Да. Сега искам да кажа за случая с Македония. Това е спор. Вие сам с вас ме коментирали това. Аз, нали, дом се обаждам. И вие сам признахте, не признахте, а казахте, че това е грешка тогава на тогавашното правителство преди 89-та година. Трябва да стане много по-рано това, когато те го направиха съвсем късно, чак 85-та година. Така че, но то вече е... Не, господин Василев, грешката е била 903-та, когато ние сме се... Забравили сме Македония, сме се втурнали да се обединяваме тогава. Помните? Точно така, господин Слаков. Именно. Княжество България и Източна Румелия, а сме забравили Македония. Само да приключа, господин Слаков. Еми, така е, само ще приключа с това. Ама българска работа. За да не кажа вица за българите, защото няма да има време, нека се обадят други хора. Ама не, тогава и династията, която непрекъснато някои тук я хвалят, и тъй като, нали, има за какво, за спасяване на евреи, за тъга. Така, обаче македонците не сме ги спасили тогава. Ало! Няма зрител. Добре. Господин Вълчев, кажете сега, вие млъкнахте нещо тук, защото асовете в тази тема се сритаха нещо. Кажете вие какво мислите за сега бъдещото положение, бъдещата наша дипломация, защото виждаме, че се сгъстяват облаците около тази енигма. Какво да правим с нашите съседи, като са на прага на Европейския съюз? Тъй като в НАТО ние се оказахме, че не може, не предем там, не можем да ги спрем, защото друг ръководи играта, а за Европейския съюз все пак имаме някакво право на вето. Аз, доколкото знам, и в НАТО имаме право на вето, но никой не ни пита за НАТО. Според мен е позитивен факт, че република, сега наречена Северна Македония, влиза в НАТО. Това е позитивен факт, защото това е една от възможностите тя да бъде извадена от клещите на УДБА. Този погром срещу българщината изобщо в Македония е част от дейността на тази организация, УДБА. И ако ние си правим илюзии, че това е нещо, което е залязло, може би ще сбъркаме силно. Всички тайни служби си работят, те си имат програми, то няма само УДБА да работи, всички работят. А сърцевината на тази служба е антибългарски насочена.
И затова също не трябва да си правим илюзии. Тоест, ако самата държава Сърбия е образувана по някакъв начин с непрекъснато отхапване и обръщане на българи в антибългари, това също трябва да го отчитаме. Кои са тия сърби в исторически план, това е друга тема, но аз смятам, че всичкото това си е един изконен антибългарски сценарий, така, който през цялото време работи срещу нас. Тъй като тук да чух се на правителствените организации за там мераците на Цветанов да създаде такава за работа с атлантически и такива ценности, да се сетих отново за моята любима тема. Съществуването на пропаганда, било то агенция или пък друга администрация, която да се занимава с българщината в цялата и обхватност, така да се каже, да, за разни, за работа в чужбина, да ми дойде на къла, че може да направим такова нещо. Ние в крайна сметка сърбите, с сърбите съм работил аз, като работех в София прес, когато беха в най-лошо отношение българската комунистическа партия и Съюза на югославските комунисти. Ние направихме пробив по отношение на пропагандата. Ама как? Когато успяхме да направим паралел между нашия проблем с турците и техния проблем с албанците, те като видяха, че имат аналогичен проблем, бяха готови да сътрудничат. Значи със сърбите трябва да се работи на принципа на аналогията. Когато те са притеснени и когато искат да им се подаде ръка, помните, те преминаха през горнилото на какви не трагедии, да, включително и бомбардировки там на тяхна територия, ние тогава си пасувахме. Никога даже, ние даже признахме Косово. Ето затова сега стигаме и до другия скандал, който бих казал се разви на високо равнище. Макар че Бойко Борисов няма нищо общо с признаването на Косово, което го направи Българската социалистическа партия, начало с външния министър Ивайло Калфин. Нали, помните, беше наречен пудела на Кондолиза Райс тогава за това, че призна една държава, в която мафиотските структури са на власт. Какво ще си говорим за Косово? Казваме ли, че мафиотските структури са на власт? Още по-интересно. И защо е, ние флиртуваме с албанския фактор, а забравяме славянския фактор? Още по-интересно, когато отговор става дума за Косово. Защото да, албанците признават българския характер на Македония. Ама защо го признават? Един момент. Защото не сме им проблем там. Те признаха и в Албания българско национално малцинство. Да, защото е много минимално. Не е малко, 150 000 души не са малко. Защо не признават турците българското малцинство? А го признават албанците? Защото са някакви 20 души. Да. Господин Солаков, да, попадали са ми публикации преди доста време в един водещ български седмичник, в който ставаше дума за турски преброяване, т.е. за преброяване по време на Османската империя на населението и как то се определяло. Ставаше дума за самото Косово. Преобладаващата част от населението тогава се е самоопределяло като българи. Ма за това казвам. Защо ние забравихме този елемент там? А, така. Айде да видим. Той може да е по-сърбен после. Да. Казвам го не случайно. За да видим какъв трябва да ни бъде подходът и спрямо Сърбия, и спрямо съседна Македония. Тоест, ако трябва нещо като държавници да правиме, е тия хора да почнат да си връщат самосъзнанието за българския си път. За това говорим. Иначе, забравяме, че албанския фактор може да ни изиграе така мръсна там и шега. Кажете, господин, вие познавате това. Албанците някак си ги държиме на страна. Те като че ли са извънземни там. На цей едно, че не съществуват в Македония. Албанците... Няма, може ли да кажа? Да. Да. Косово няма окончателни граници. Да. Аз участвах в една пресконференция с Хаджим Тачи в Париж. Но мисля, че руски журналисти бойкотираха и сръбски пресконференции. Имаше само англичани и французи на пресконференцията. И аз го слушах, нали, той обясняваше така за Косово, за бъдещето. И аз дигнах ръка по едно време и го питам, извинете. Между другото казах, че съм българин и той с много така, с добро око ме погледна. Вика, кажете, викам, извинете, вие какъв език говорите в Косово? Вика, албански. Може ли да говорим повече по въпроса? Не е необходимо. И затова по македонския въпрос аз бих искал нещо, което липсва. Но преди да се стигне до там да се казва, че и в Македония се говори албански, някой македонски тачи да излезе да го каже, моля, ние трябва да вземем позиции по това въпрос. Е, за това става въпрос. Моля ви се. Защото както е тръгнало... Моля ви се, аз съм роден в рода, защото не е семейство, това е род.
македонски род, нали, който е от Дебър. Това са, моят дедо е втория от дясно на ляво. Ако може камерата, може ли да я покажете, да? Те са от Дебър. Вече няма никой там. Моята се е родена в Лазарополе до Дебър. Ага. И вече там няма македонци. Защо? Защото те казват, когато трябва да купуваме хлеб на албански, значи трябва да бегаме. Той е носил такава носил. Това е добре. Нали ме разбрахте? Да. Трябва добре да купуваме хлеб на албански. Ама ние не бегаме. Сега, трябва нека, да бегаме. Не бегаме. Момент, момент, момент. Бегаме момент. И даже Бойко ги води под мишница тия мафиотите от Косово и с тях си... Искам това да кажа. Сборува, да както казват македонци. Искам да кажа, че тези хора, майка България, са дошли тук и аз съм се родил в техния дом. Те са македонци, но майка България. Сега, има 100 години, които ни делят с тези, с тези събития. Днеска искам да кажа, че няма по-лъгана нация от македонската, ако има такава нация. С договори международни, всички договори са в вреда на сближаването на българи и македонци. Всички договори, които са подписани, всички срещи са против сближаването, не казвам обединяването, между българи и македонци. Какво липсва в тази работа? Защо тази неграмотност от страна на българските ръководители, които се държат като слон в витрина с порцелан, когато стане дума за не само Македония, са и Сърбия, и Румъния. Да бе, балканските проблеми, защото, въпреки че се погнявяме, че сме най-големите експерти, са най-зле. Защото в България всеко трето семейство има македонски корен, 2 милиона и 200 хиляди хора, потомци има. Има потомци. Не знам дали сте пил ракия, когато слушате македонски песни, но този фолклор, който е едно богатство, но искам да кажа, защо тези хора не взимат думата? Те не присъстват никога, те не участват в нищо. И считам, че за да се подобрят или да се постигнат някакви плодородни отношения, хората, които са от македонски происход, трябва да вземат думата и да станат по-активни. Ама не да говорят за Гоце Делчев, само да се срещат с хората. Нали? И тези срещи липсват. Само на високо ниво, само се пъчат управляващи от двете страни да се снимат пред телевизията. Господин, и това изражда нещата. Вълчев обърна внимание, ролята на Удбо е уникална. Аз отивам за пръв път 1961 да видя 11 първи бритовчери в Скопия. Когато седаме да говориме, вместо да говорим за семейството, за фамилията, за рода, всички се нафърлиха, че ние сме ги обвинявали, че те са българи, а те са македонци. Аз бях втрещен, но в името на това, че сме гости, мълкнаме. На другия ден обаче, един по един, мъжете, братовчеди и жените идваха да се извиняват, казват, ние твърдяхме, че с македонци, защото не е страх от зетювите и от снахите да ни не издадат на Удба. Да, чувате ли каква психоза има в семействата? Ами в Гърция как е? Това е истината. В Гърция искам да показаха само миналата година декларация, държаща е в рамка, подписана от члена на ръководите на семейството, че няма да говори български език, да пее български песни и така нататък. Да. Подписана. Да. Добре, имаме зрител, пригответе анкетата. Добър ден, ало! Няма българи там, официално. Отношения между да България и Македония и по-конкретно между премиерите на двете държави. Ама не види се струва, че те много приличат на отношенията с главните герои в една доста популярна руска анимационна поредица. Казва се Ну Пагади. Като ролята на умното хитро зайче, естествено е македонският премиер Заек, а в ролята на тъпия прост вълка Кумчо Вълчо от Банча. Добре, добре, дайте анкетата, ако обичате. Това беше... Тук. Успя ли патриотичната идея да се превърне в водеща доктрина за България? Водещи ли са патриотите и техните патриотични идеи? Ами, какво да ви кажа? Има моменти, когато те държат една част от политиката в положителни направления. Примерно, ако се гласува нещо, което на тях им угажда, те са за. А ако не, се дърпат. Между тях също има такова разногласие, че ние не можем да ги разберем. Кога тези хора са заедно, кога зависи от собствения интерес, всеки се гледа себе си. То са добре, то са зле. И аз не знам тези хора
какво мисля за бъдещето. Е, сега пак Сидоров го махат, защо го махат, никой не знае. Той се обижда, тие да не го викали и това продължава. За това тази коалиция за мен е... няма. А уважавани ли са патриотите в България? Уважавани са. Уважавани са и трябва да бъдат уважавани. Патриотите трябва да бъдат уважавани, тъй като нашата нация такава и от дълги старини българин винаги бил патриот. А кой вреди на патриотизма? Ами, сигурно политиката. Защото от политиката идва всичките последствия за цялата нация. Проблемът е при тях биха могли да станат, но да си изгладят позициите и да има единство. Към този момент всеки има нещо положително, но не изцяло. Има разнобой между тях и оттам идва проблема, че те не могат да станат водеща сила в България. При този разнобой. Уважаване ли са патриотите в България? Аз мисля, че доста хора ги уважават, но не смеят да рискуват и да заложат при гласуване на тях, защото това неизчистване на опозициите между тях и ясно да се заявят единни позиции, води до този отлив на гласове. А кой вреди на патриотизма? На патриотизма, той патриотизма не може да се вреди, а всеки сам в себе си трябва да го носи. А, значи всеки си вреди на себе си. Трябва да го формира. И смятам, че хората са достатъчно патриоти в България и също и младите, може да се каже. И все пак има доста да очакваме и ще очакваме патриотични така нагласи на хората. Така че на тези избори може и да се постигне така изненадващ резултат. Скат не гледам. Да. Кажете за патриотите. А патриотите не ме вълнуват просто. Защо? Ами защото не съм чула нещо смислено от тях. Да. А уважават ли се патриотите в България ли? Абе, полека-лека май почват да ги уважават. А кога ще спечелят патриотите вашия глас, вашето доверие? Ами да видя да направят нещо. Нещо за пенсионерите говориха, нищо не стана, нали? Помните ли? Има, 200 лева се увеличи все пак, 200 лева. Айде, моля ви се, те обещаха 300, нали? Това го помня. Ама не става 300. Е, като не става, значи те не стават. Това е въздух под налягане с тия патриоти. А, как? Да. Е, как? Уважават ли ги в България хората? Имаха големи надежди за тях, но се изложиха. А вие да сте от някоя друга политическа сила и просто да сте им техен противник? Не съм техен противник. Харесвах техните идеи, но не ги изпълниха до край. Кой вреди на патриотизма? Празните приказки. Първо да ви кажа, аз съм чужденец и политика въобще не разбирам. А откъде сте? Аз съм от Пакистан. А от колко време сте в България? Има 17-18 години. Много добре говорите. Къде научихте български език? По работата, от колеги. Телевизия гледате ли? Да, гледам. И за патриотите, какво мислите? Трудно да се каже някакви мнения. Да не ви е страх нещо? Не. Не ми страх просто. Патриотите не ви вдъхват страх? Не знам, не мога да ви кажа. До сега не съм срещнах такива лоши хора. Поне все добри хора съм нападнах. Вие готов ли сте да направите нещо патриотично за България, въпреки че сте от Пакистан? Ами ако има възможност, защо да не? Защо все пак чувствам си втора родина. Да си сложите знамето на 3 март. Защо не? Защото живея тук и дължен съм да си го пазвам закона и обичаите. България ви харесва, обичате българите? Да. Казаха нашите интервюирани зрители и уважаеми гости. Затова младите, че напоследък младежта в България все по, така бих казал, очевидно и очевадно започва да прегръща патриотичните идеи. Академик Велев, смятате ли, че там е именно бъдещето при тези млади хора? Вижте, успеха на една държава зависи от националното възпитание на нейната младеж и, разбира се, цялото население. След 1989 година в България националното възпитание не се провежда в българските училища. И не случайно при една анкета, която направи нашата академия, се оказа, че от 1250 ученика само 350 се гордеят са българи. Това е катастрофа.
Това показва, че българското училище не изпълнява своите функции. А неговите функции, освен общообразователни са, да моделира в съзнанието им чувство за принадлежност към нацията и държавата. Готовност да изслужат с цената на живота си дори. Господин Чеков, напоследък се спори и по темата за хуманитарните предмети в нашето образование. Отбелязва се, че хуманитаристиката е занемарена за сметка на така наречените техничари. Така наречената по-приложими професии, като инженерни и други момента, модерни технологии, електроника и така нататък. Смятате ли, че хуманитарните предмети, според някои така специалисти, като професор Балабанов, ако не са те, цялата сграда на една нация би могла много лесно да се пропука, ако няма като основа хуманитаристиката? Защото вие също сте човек на словото, пишете книги, хуманитаристиката... Същия проблем и във Франция. Да. Същия проблем и във Франция. Даже много по-остри са дебатите, защото там се изучава древногръцки. Изучава се латински. Докато ние вече ги зарязахме, да. Да, факултативно. И както ще се върна в средните векове, където България е била много по-напред от Франция, защото се пише и говори на български език 5 века преди Франция, където е имало монопол на познанията чрез латински език. И само висшата класа е могла да имала достъп до познанията чрез латински език. Франсуа I, той въвежда френски език 5-6 века след България. И тази тенденция да има латински, да има древногръцки, тя е част от ситото на елита френския. Дори руски език, Жак Ширак говори руски. Русофил или руски говори. И най-отговорните високи постове във Франция са заети от хора, завършили училища, където са учили древногръцки и понякога Макрон използва древногръцки фрази даже, мисли. Да. Но това е начин на подбор. Естествено, разбира се. Както има специализирани гимназии у нас, имаме такава за древни езици. Но... Да, обаче тук се плаща. Да, да. Във Франция държавата плаща на елита. Естествено, би трябвало и уния. Между другото, господин Вълчев, вместо да спориме, както напоследък за учебници се спори, комунизъм, какво ли не, други там, ние не трябва ли да спорим именно върху тия истински практически въпроси, като хуманитарните науки, да засилиме там образованието, защото младежите трябва да познават не само, бих казал, миналото, историята, но и да се взрати в бъдещето. Какво смятате ви? Аз лично бих заложил на интердисциплинарен подход на обучение на хората. Тоест, да не се залага на тясна специализация в конкретна област, а да се получава колкото се може по-широко знание за света, в който живеем, защото иначе има опасност ние да ставаме специалисти по енското дърво, но да не виждаме гората. Точно и в този смисъл, да, аз на времето съм преподавал също, студентите са ми питали, защо трябва сега това да го учим, след като, примерно, като завършим, няма ще да правим, служи, да. Ще правим еди какво си. И отговор, който се ви дава тогава, е защото по-добре е да учат повече и по-разнообразни неща, тогава няма да се тъпи и няма да могат да ги манипулират. Смисълът на това нещо е, че в крайна краища ние живеем и в едно общество, в което общество е по-добре хората да са духовно извисени, хората да са така разностранно развити от гледна точка на знанията си, защото тогава и тяхната критериална оценка за света, в който живеят, ще бъде далеч по-стриктна и от друга страна няма да могат да бъдат наистина манипулирани. Благодаря ви, уважаеми гости, да вас, уважаеми зрители, утре в 10:30 ви чакам на Фронтално.